Добро утро! Черешка! Как сте, хора? Ами, знаем, че е близо 3 седмици. Жуто, брат. Говори по-насам. Кай си им, каквото имаш да им казваш, брат, защото... Чакай. Ами, как сте, хора? Знаем, че 3 седмици, близо месец нямаше клип в този канал, който казахме, че ще почваме адски яко да ви хайпваме с него, защото поради простата причина, че Работим по проекти, брат. просто последния месец беше така много с ангажимент за нас двамата и наистина много искахме се търсим време кога да снимаме, но нямаше просто как. Искаме, повярвайте, много да го засилим, искаме такива по-готини идеи, не всичко клиширано, което е направено в YouTube. Днеска ние ще направим нещо такова, с което аз казах, че не трябва да правим, но е супер смешно, смисъл, Пича го е пуснал и това. Говорим за Не се смей предизвикателството 2, само БГ клипове, без всякакви чуждици и глупости. Отново да се извиня за това, че нямаше клипове, но просто знаете, че идва лято. Накрая вече не оформяха ни училището. Сега вече предстои море, което всичко ще бъде заснемено. Отделно, че работим по други работи, което ще ги видите по-нататък в този канал. Надяваме се да ви харесат, нали? Да. Ами да, все сме се бавили, сега няма смисъл да говорим глупости, до описание всичко, което ви трябва. Ще направим класическото Не се смее предизвикателство, не сме го правили двамата, никога ми се случи. Това ще е интересно. Ще пробваме да не се засмеем на този клип, който... Не повярвам, аз съм на Оскарите, виждам майка си. Татко ми, баща ми, мъжа ми с мен и аз слушам всички тези хора и си казвам, Боже Господи, ама аз отивам на Оскарите. Получи толкова много награди, много ти говори за теб. Време е за един алкохолен обзор на година. Оф, тия като ти брат направо не мога. Пак да си? Не. Как пият толкова много тези хора, бе? Да, брат. Това да ни може да се контролираш, брат. Вестибуларния апарат да го няма. Вие сега пил ли сте? В момента пил ли сте? Не. Как в момента глупости? Първи пиян на работното си място Аз ще пред го държа камерата да ни се Райков се смее държа грубо и отрече да е пил. Не е вярно. Не е вярно. Какво каза преди малко? Не е вярно. Ма не ги слушай тия, бе. Правилно ли е да се ходи на работното място, употребил алкохол? Ма как ще ходя, бе? Моля ви се. Кажи им го, митак. Както Венера излиза от морските вълни, тъй и ямболския секс символ използява от басейна да зарадва фенове и фенки. Хем с новината за новата си песен, хем с секс. Каква песен? Песен, Готово, бе. Тук е част, защото сътворявам за всички вас и сте ми драги, и сте ми зрители. За парчето, новия хит, значи ще стартира заличители. Да, ще ги заличим. В него ще се пей кожене пакета, катагета. Ей, там, дай, че да мяу. Хора, ако знаете кой е то, долу в коментарите ми напишете, наистина ми е много интересно. То спък! Браве! Как го знам? А колко е Ще старо, туше е брат? нещо смешно, брат. А коя година е, брат? Не, 10 Здравей, България. Да. Его е. Ало? Да. Здравейте. Здравей, желаем. Здраве желая. Моля, спрете звука на телевизора, слушайте и говорете само в телефонната слушалка, за да се разберем. Разберем. Ало? Ало, да, чувам ви. Ами някой друг се обажда, бе. Какво да направим сега? Свързали сте се двамата наведнъж. А? Единият да затвори. Кой? Аз съм по-напред. Той какво се обажда там? Не е вярно. Не е вярно. Затвори телефона. Не му се Ама карай. да го затвориш от тази Той го чул човека, Ти този. затвори телефона. После се обадиш. Първо си. Да, много здрави имаш ти. Много си мераклия ти, бе. Преди си ги, брат, Ще говоря за войната. двама свързани на линия, то чува само това. Ей! Ама още има се една заговора. Имат ли?
Как вика, представяш си го в тях как Това, което чувате в момента е разговор между двама зрители на предаването Здравей България, които си комуникират. За съжаление, поради техническа невъзможност не можем да чуем репликите на другия, но по репликите на този, който си Тя продължават си говорят за нещо с другото. Случват се и такива работи. Аз не. 11-1. 11, една крачка. Стефан се придвижва напред и му трябват още 2 крачки, за да спечели пленувания автомобил. Нека видим обаче какво ще се случи, когато следващия участник каже предположението си. Номер 12. 12. Една крачка. Една крачка. Монета номер 12. Чакай още малко, чакай! Стефане, чакай! Още една крачка ти трябва! Това генерална репетиция ли беше? Ами или е това, или проверява дали амортисьорите на колата ще го издържат. Оле, представяш то човек как се почувства след първа начинет. Останаха още 6 монети. Сега ще видим как се е сложил, брат. Ма не, дори да... Номер 9. 2 крачки. Ай, сега женичката. Ами не успях, но пък жената и тя се зарадва подобаващо. Зуек, според мен трябва да направят игра, чисто нов автомобил. която който се зарадва най-хубаво, Чисто нов! печели клуб. Тук дебело изглежда обаче, да? Thanks, Arthur. Yes. You stoned? Yeah. What really happened on that Thursday here at Augusta High School that led to Chris Wood's death? The fuck is that? I'm dying in this fucking country ass fucked up Ма, town. представяш на живо, брат, това се случва. И ги надива, брат. Да, ще падне. Това не го очаквах вече. Извинявам се много, това не го очаквах. Не оправя. Брат, да оправяш такива. Ужас. Значи, брат, нашите ги нямаше и такива... Оставаха сигурно 20-30 докато се приберат. Обаче, аз нещо хапвах ли, какво някаква чиния, брат, обаче трябваше да оправям мялната. И като фанах, брат, аз ги фащам принцип по 3-4 чини по-бързо да става. Да. Защото са дразна, мързи. Да, и шкафа като е горе и дигам и така ги слагам трити. Какво ги изтървах, брат? Всички ги такова, брат, всички ги изпуснах. Рям! Всичко долу на стъкла. Наши очи не са ще дошли, вика, майде, сега какво ще правя, сега ще му отрепат, брат. Бързо почнах да такова, викнах какъв ми да ми помогне. Събрахме ги, брат, и баща ми само гледа, вика, абе, аз съм вика нещо от лични с 7 по-малко. Стига. И аз такъв си замълчах и се качвам нагоре. Чакай, какво става? Той е втори, бе. Как беше това? Бъз светлинна година. Бас. Те ги отрепаха колите, брат. Направо ги бомбардираха. Право в целата. Брат, Еми Форд. Искам пак да го видя, брат, гадно, ама. Виж само. Колко уверен. Чакай, чакай. Бале! Да, той е такъв глас има. Това е много гадно, брат. Стига. Това е много смешно. Го търси. Ето! Надяваме се клипчето да ви е харесало. Занапред няма да има само такива клипчета, нали? Но просто трябваше да качим нещо. Все пак 3 седмици не сме качвали и той накрая се върна. Аз съм тук и се събрахме, освен да работим по един друг проект, да снимаме един клип и за нашия общ канал.
Ами да, ако все пак ви е харесал, може да дадете лайк. През лято очаквайте много интересни работи от нас. Най-вероятно ще влогваме с камерата от морето, всякакви щурти, там ще правим забавни глупости, така че ще качваме тук всички и няма да пропускате. Да. Брат, знаеш, че аз снимах пак с така Барса фане в общия канал предния клип, те ще си казват, има само една фане. Какво брат, че съм? Not my problem, motherfucker. Това е, коментирайте на вас дали ви стана смешно и дали... Говори към микрофончето, защото чичулото ще ми се скара пак, че много глух се чува, брат, пък няма какво направя. Трябва да е окей, бе, брат. Его, той пак не отива на Макс, брат. Не! Сега отиде на Макс. Ео. Добре. Така че да също коментирате, ако имате някакви идеи, дето искате да ни видите да ги правим. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Лека нощ!